Здравейте на всички и добре дошли отново в нашия канал. В днешното видео ще отговаряме на вашите въпроси. Оставихме ви в Instagram и в Facebook по един пост, където да ни питате разни неща и ние с радост ще ви отговорим. Така че нагласете си удобно, вземете си пуканки или нещо за пиене и да започваме с видеото. Така, ако ме виждате, че ми е малко неудобно, е защото ничето е тук и суче в момента. Но ще отговарям. Надявам се да не се вижда нищо. И ще започнем с въпросите от Facebook. Първи въпрос, който ми излиза е: мислите ли за второ дете? Мислим да. Но ще видим какво ще се случи и кога ще стане. Втория коментар, който ми оставяте е: ние изглежда много спокойно детенце. Стои и си играе винаги с нещо. Така ли в действителност? В влоговете виждате, че тя постоянно играе с нещо и наистина е така в действителност, тя е много кротка и много спокойна, но винаги когато има някой до нея, дали аз или баща или някой друг, но тя не играе сама, тя не може да играе сама, смисъл, мисля, че тези неща са до характер, някои деца играят сами, други не играят сами. Ния е пристрастена към майка си и баща си, иска все да е с нас, да играе с нас. Тя не ходи сама в нейната стая да играе сама, винаги ме хваща за ръчичка и ме води там. Така че, да, тя е спокойна, играе с почти всичко, когато има някой до нея да й помага и да играе с нея и да й прави компания. Пак ме питате, как е толкова спокойна Ния, занимава се с играчките, как го постигнахте? Пак повтарям, това е до характер, някои деца са по-спокойни, играят повече, други дивеят повече и няма нищо лошо в това, всяко дете е индивидуално. И няма нищо лошо едно детенце да играе повече или да дивее повече, това е част от детството и всяко дете нека си живее детството, както на него му харесва и както той е щастливо. Следващия въпрос е: как научихте Ния да се храни самичка? Този въпрос е много, много... Ей, мама, ела е тук, ела. Кажи, как се научи да папкаш самичка? Как се научи ти да папаш сама? Ния се научи да хапва сама самичка. Както съм казвал преди, в моята страница, във Facebook и в Instagram, Ния е захранена по метода захранване водено от бебето. От 6 месечна възраст тя започна да се храни сама, преди това не е яла нищо. Не съм ми давала нито пюрета, нито нищо, тя е била на карма до 6 месеца. И след това започна да се храни самичка. Като и давах големи парчета да хваща с ръчичка и неща, в които тя да се бърка в чинията и да яде, както на нея и харесва. Но винаги давах една лъжичка, с която да си играе, да се учи, да прави с нея каквото иска. И също така, както винаги съм казвала и съм писала хиляди коментари, когато ме питате, ще гътнеш камерата. Много е важно да даваме пример на децата си. Винаги съм сядала с Ния на масата, да ядем заедно. Тя ме вижда да ям аз с лъжица, с вилица, да се храня с прибори. И тя ме имитира. Като беше по-малка, започна да ме имитира. И даже днес ми излезе спомен. Днес, сега е декември месец, тя прави 2 години февруари. Значи била на 10 месеца. Когато тя е започнала да се храни сама с лъжичка или виличка, даже ми излезе спомен, тук ще ви оставя снимчица, как сама се храни с виличката. Всичко е да се пробва, да се опитва, да се остави детето, да се храни самостоятелно. Трябва наистина да сме готови да чистим и да не е навсякъде чисто винаги, да има храна по земята и по навсякъде по масата. Иначе вече Ния е на година 10 месеца в момента. Скоро ще направи годинка 11 месеца и вече яде много чисто. Тя даже като падне нещо на земята, започва се цупи, да се мръщи, че нещо е паднало и когато се изсапа ръцете, винаги търси салфетка да се изтрие. Та да, така научих Ния да се храни сама. Като й давах приборите, като й давах пример как да ги използва, като ме гледа мен, като й ям, като се храня. Следващия въпрос е: каква температура поддържате вкъщи, че Ния е винаги с боси краченца? Дори да е студено у дома, Ния няма да обуе чорапи. В смисъл, аз си обувам чорапите и тя след 5 минути ги маха, защото не може да ги търпи. Но температурата, която поддържаме вкъщи, е около 22-23 градуса. Следващия
Следващия въпрос е: ще пускате ли Ния на ясла или направо на детска градина? Какво ще работите след като тя тръгне на ясла или градинка? Така, Ния е записана на градина още от лятото, но тук в Германия нещата стават много бавно. Не е така, бе, мамо! Елхата ще западне върху нея. Аз съм е записала да тръгне на градинка от 2 години, но не се знае дали ще има място тя като стане на 2 години и затова може да примем чак от 3 годинки. Тогава вече ще е на градинка, при това се води ясла, но ще чакаме и ще видим кога ще я приемат. А какво ще работя аз? Ще видим какво ще работя. Аз съм завършила в Испания като козметик, да работя в козметично студио, да правя масажи, козметични процедури и така нататък. Но тук не се знае, трябва първо да науча немския много-много добре, защото все още не го знам като хората. Бих искала да изкарам курс по немски, да науча да говоря по-правилно. Така, този въпрос ми направи много, много ме разсмя. Пишат ми: здравейте, гледам ви, харесвам ви, откъде сте, говорите с думи от типа укъщи по телохата. Този много ме засмя. Знам, че говоря зле, може би, малко с диалект. От Свищов сме. Но аз съм живяла в Испания 10 години, след това бях в България една година и след това дойдох тук в Германия. И българския не ми е много добър също. Сега вече нито един език не ми е добър, нито испански, нито български, нито немски. Сега вече говоря на всеки език като индианка. Направо. Харесвате ли начина на живот в Германия и мислите ли да се прибирате в България? Начина на живот в Германия е много по-различен от начина на живот в Испания или начина на живот в България. Тук всичко е много по-скучно, всичко става някакси по-рутинно, ежедневието не е толкова разнообразно, примерно като в други държави. Защо сега трябва да напече и да ми свети точно в очите? И определено мисля, че живота ни тук ще е по-разнообразен и по-интересен, когато аз започна някаква работа, когато имам някакво различно ежедневие от това, което имам сега, да стоя по цял ден вкъщи с детето. И тя хлопа, ако се чудите. Кой хлопа? Не мислим да се връщаме в България. За сега съм живяла в Испания доста дълго време. И на моя мъж му харесва тук в Германия, така че ще видим на къде ще ни заве вятър. Питат ме, искам да попитам къде живеете в Германия. Ние много сладка. Благодарим. Живея в Германия, в Неумюнстър. Това е град близо до Хамбург. Така, от колко време сте в Германия и колко време майчинството там? И какво работихте, ако сте работили преди да родите? В Германия съм от 3 години и преди да родя работих в един ресторант. Майчинството в Германия е 8 седмици. Това са 8 седмици, в които работодателят ви плаща заплатата, която ви се полага, нали, там еди колко си процента, от които се изплащат от работодателя. След това вие имате възможността да започнете да работите обратно при него или да си запишете за Eltern Zeit и Eltern Geld. Ако се запишете за Eltern Zeit, вие спирате да работите, стоите си у дома с детето и го гледате и също така вземате Eltern Geld. Това са пари, които се дават от държавата в зависимост колко пари сте печелили преди да започнете, преди да родите, искам да кажа. 8 седмици, в които си гледате детето вкъщи и след това може да започнете да работите или да стоите вкъщи, като си подадете документи за Eltern Zeit. И ще вземате парички от държавата за това, че стоите вкъщи с детето и го гледате. Друг въпрос. Кога навършва 2 годинки Ния? Ния навършва 2 годинки на 9 февруари 2021 година. 2 въпроса имам. Къде се запознали с мъжа ми и защо сме в Германия, не в Испания? Така, историята с мъжа ми е интересна. Аз живеех в Испания доста дълго време и си спомням, че беше 6 май, Гергьов ден. Нали 6 май? Гергьов ден, да. 6 май, Гергьов ден беше преди 4 години, 2016 година беше.
И си спомням, че пред учетка ми беше написала честити ли имения ден на Георги. И аз си казах, не познавам Георги, че да му честита имения ден. И тя ми каза, мила си в България и ще се запознаеш с Георги. И така, след няколко месеца си отидох на почивка в България, да видя роднини и така нататък, и се запознах с Георги, с моя мъж. Запознахме се, харесахме се, но аз трябваше да се върна в Испания, там си живеех и там ми беше всичко, целият ми живот беше там. И така той си остана в България, аз си заминала за Испания, но продължихме да си пишем и продължихме да си се харесваме, дори да сме надалеч. Да, мама, папка е мединка. Дава ми ние мединки. И така, след колко 2-3 месеца писане, реших просто да си събира багажчето и да отида при него в България да живея. И защо сме в Германия, а не в Испания? Това е защото аз отидох да живея при него в България. И той не знае испански, така че нямаше как да дойме в Испания той да работи. Но сестра ми вече беше тук с нейния мъж и му предложиха работа в Германия. След това той дойде тук с Амин и след това дойдох аз при него и така. И след това се появи Ничето. И все още сме тук в Германия и тук живеем в момента. Следващия въпрос е, Ника налегло ли спи или в кошарката ти? Ника спи на нашата спалня, още както се е родила. Никога не пожела да спи в кошарата си, беше я страх. Само първите няколко дни спа там. След това, аз тъй като я кърмих и нощем и денем и постоянно, я взимах в спалнята при нас. И от тогава, ако я сложих в кошарката си, тя рев и чудо и не искаше да стои там. Така че все още спи на нашата спалня. И не знам какво ще става. Дали ще иска да спи някога на нейно легло. Друг въпрос. Отбиване. Как и кога? Отбиване от кърменето? Как и кога? Кажи, мамо. Кога ще се отбиваш? Ще спираш ли да моташ? Не. Не. Чухте ли? Не каза. Така, има въпроси за кето храненето. Отрази ли се на кърмата, качество и количество? Не, кето храненето не се отразява на кърмата. Никое хранене не се отразява на кърмата. Както и да се храни майката, кърмата винаги ще е качествена и количеството ще е толкова, колкото е нужно на едно дете. При кето храненето обаче не трябва да се приемат прекалено малко въглехидрати, защото повечето хора, като започнат кето, приемат 20 грама въглехидрати на ден, а аз приемах около 50, защото повечето захари, които се приемат и въглехидрати се излизат, така да кажем, от тялото, благодарение на кърмата. Така че аз приемах около 50 грама въглехидрати или по-скоро не ги броях въглехидратите, просто ядях кето неща, ядях толкова колкото ми се ядеше и нямаше никакво отразяване върху кърмата, нито на количество, нито на качество. Кърмата винаги ще е годна, дори майката да яде най-обикновени неща и да не яде разнообразно. Да, мамо, това е дядо Коледа. Това е Линджи. Това е пони. Кърмата винаги ще е качествена, това трябва да го запомните, ако искате да кърмите дълго и да не се подавате на мислене от едно време. Така, я да видим, има ли някъде още въпроси? Не! Какво стана? Къде падна топката? Там ли? След малко ще извадим. Падна зад дивана топката. Също така ме питате, как заспива Ния? Как заспиваш, мамо? Бъди как заспиваш? Ничето заспива само на гърдата. Все още не може да заспива самостоятелно. Ай, мамо, я се обичам. Ой, боже, боже, колко целки за мама. Дай мамата чунка. Ой, на мама. Златото то. Та така заспива Ничето, само на гърдата, все още. И мисля така да приключваме това видео. Ако се натрупат повече въпроси, ще отговорим в следващото видео. Ще направим втора част. Така и не така.
Така че надяваме това видео да ви е харесало. Ето, ако е така, може да се абонирате за нашия канал, да ни оставите по едно коментарче, по едно харесване и лек ден от нас! Чуууу!